Марица очаква пълна зала Олимпиада и победа във втория плейоф срещу ЦСКА от финалите на държавното първенство по волейбол за жени. Наставника на Кършяка Лийки Иван Петков и капитана Диана Малинова вярват, че утре по тепетата няма да има детински и съдийски грешки, както при успеха на армейките с 3-1 в понеделник. Според мен силите на този етап са абсолютно равносилни и просто трябва да не остават да играем и по-добре да победим, но ние вярваме, че утрешния матч ще го спечелим. Силно сме амбицирани за това нещо. Със сигурност нямат кой знае каква преднина ЦСКА пред нас. Вярно е, че точно в тези решаващи моменти ние допуснахме тези грешки, които ни костваха и победата. Да се надяваме, че утре няма да... То пак ще има грешки, но да бъдат по-малко и в решаващите моменти да бъдем така по-настоятелни, по-концентрирани, повече да вярваме в себе си, за да може да се поздравим с победа. Здравословни проблеми в състава на Марица няма, като втория сблъсък с ЦСКА започва утре в 16 часа при вход свободен за зрители.